Ако искате да си останете с плоско стъпало, продължавайте да носите стелки. Здравейте! Аз съм Даниел от студио DM Physio и днес ще ви разкрия истината за ортопедичните стелки. Представете си следната ситуация. Имате болка при скачане, бягане и дори когато ходите. Отивате при ортопед и той ви казва: вземете си стелки и болката ще изчезне. Болката изчезва и си живеете прекрасно, но един хубав слънчев ден болката се връща и този път е по-зле от преди. Сега въпросът е: защо става така? Има изследване от 2020 година, което проследява състоянието на мускулите, които се залавят за ходилото след 12-седмично носене на ортопедични стелки. И както може да предположите, изследването показва намален мускулен тонус на повечето мускули с между 9 и 17% спрямо началото на изследването. Това означава, че само след 3 месеца след като започнете постоянно да носите стелки, мускулите на краката ви ще атрофират с между 9 до 17%, а в дългосрочен план вероятно с повече. А сега, погледнете това стъпало и помислете на какво ви прилича. Ако още не сте се досетили, то наподобява арка и не напразно е така. Защото арката е един от най-ефективните начини за понасене на голяма тежест. И инженерите от хиляди години използват точно този метод за създаване на мостове. Болката и претоварването на ходилото обикновено се получават, защото сводът ви е пропаднал и не е в оптималната си позиция за поддържане на тежестта. Това обикновено се получава от носенето на обувки с твърда подметка, носенето на стелки, мускулен дисбаланс, породен от неправилна походка, както и други фактори. Разбирам, че е по-лесно да сложите твърди обувки и меки ортопедични стелки, но това решение води до бъдещи проблеми, които с времето ще стават все повече. Защото вследствие от този паднал свод, механиката и баланса на тялото се променят и водят до компенсаторни механизми, които претоварват структури като глезените, колената, тазобедрените стави и всичко друго по веригата. Сводът на стъпалото е основата на тялото и ако ортопедичните стелки водят до атрофия на мускулите на ходилото, то когато сводът ви пропадне, това ще доведе до натоварването на ходилото ви пъти повече от преди. Не искам да кажа, че да носите ортопедични стелки е нещо лошо, но е важно да разберете какви са рисковете и какви плюсовете, за да може да вземете правилното решение. Всъщност има десетки изследвания, които показват мигновения обезболяващ ефект и дори по-добрите спортни резултати, които са на лице при носене на ортопедични стелки. Затова искам да обобщя за кого са окей да ги носи и за кого не са. Ако имате активен начин на живот и претоварвате краката си с тичане по 10 км на ден или работата ви е свързана с стоене прав за продължителен период от време и изпитвате болка и постоянна умора в краката, в такъв случай стелките за вас са правилното решение. Но все пак трябва да намерите правилния баланс, което се състои в това да избягвате болката, за да не се стига до възпаление и увреда на структурите, и в същото време да натоварвате мускулите си и да ги подсилвате постепенно, за да могат те да са достатъчно силни да си вършат работата и да поддържат свода на ходилото. Ако разчитате само на правилните обувки или стелки, това би ви обрекло на нуждата от ортопедични стелки в бъдеще и въпреки това все пак проблемът да остане. Защото лекуваме симптомите, а не проблема. За да можете постепенно да заздравите свода на вашето ходило, съм подготвил набор от упражнения, които са специфично насочени за решаването на този проблем. Може да изпълнявате упражненията всеки ден, като гледате да не прекалявате с повторенията. Целта е ходилата да се натоварват постепенно и да стават все по-силни. Някои от упражненията изглеждат лесни, но не ги подценявайте, защото можете да си докарате силна мускулна треска или дори възпаление на ходилото. Първото упражнение се изпълнява последният начин. Присвиваме стъпалото по този начин, така че да се образува арка. Задържаме за 2 секунди и отпускаме.
Напрежението и усещането за активиране на мускулите трябва да се усеща точно в основата на ходилото. За второто упражнение ще ви е нужна кърпа. Стъпвате върху нея и се стремите да я съберете постепенно с ходилото. Отново мускулите се сгъват, така че стъпалото да оформи свод. В този комплекс всички упражнения се изпълняват бавно, като основно се търси усещането за активация на правилните мускули. Следващото упражнение се изпълнява в седнало положение, като сме захванали ластика между трети и четвърти пръст, а другата страна е фиксирана. Движението е прибиране навътре с сгъване. Тук се натоварват не само мускулите на ходилото, а и някои мускули на подбедрицата, които също участват в поддържането на свода. Отново задържаме в сгънато положение за 2 секунди, така че да се усети мускула. При четвъртото упражнение ластикът е фиксиран на палците, като ходилата са разделени едно от друго, така че опъват ластика. От тази позиция се повдигаме на пръсти, като натискаме повече на възглавничката на палеца. При повдигането нагоре търсим усещането за активиране на мускулите на ходилото. За последното упражнение ще са ви нужни 2 приблизително еднакви плоскости, на които да стъпите. Може да използвате книги или каквото имате под ръка. Стъпваме така, че само палецът и петата да са на плоскостите, след което натискаме силно с палец надолу за 5 секунди. Така че мускулите на ходилото да се активират. След това отпускаме. При това упражнение мускулната контракция се усеща значително, така че не прекалявайте с повторенията. Ако имате някакви въпроси или предложения какви други клипове искате да направя, може да ми пишете в коментарите. Ако видеото ви е харесало и ви е било полезно, моля харесайте и се абонирайте за канала. Също така, ако искате да ме поощрите да правя още такива видеа, може да ме подкрепите чрез QR кода за Revolut. Пожелавам ви приятен ден и до скоро!